Дописима. Всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима. Вашето място за здраве и красота. Следва нашата рубрика Здраве и красота с Тияна Пресолска и днес ще си говорим за веждите. Те са рамка на лицето, но за съжаление често се влияем от модните тенденции, когато става въпрос за избора, за начина по който те да изглеждат. Как можем да поправим не толкова съвършените вежди и да ги направим изящни с една нова технология, ще разберем в следващите минути от Тияна. Здравей, добре дошла! Здравей, Криси! Микроблейдинг е спасението за всички дами, които са опропастили веждите си в онзи момент, когато бяха модерни супер тънките вежди, или пък за дами, които имат леки дупчици или някакви несъвършенства, искат да направят изящни веждите, така ли е? Да, това е една нова алтернатива за хората, които искат да имат по-добри вежди, но не искат пък да се подложат на перманентен грим и да трябва да носят едни и същи вежди в продължение на години. Какво всъщност представлява микроблейдинг технологията? Това се води по перманентен грим. Всъщност пак вкарваме пигмент, но не в дермата с машина, а с ръчен метод посредством ножче в повърхностния слой на кожата в епидермиса. И съответно издръжливостта му е от няколко месеца до максимум година и половина. Като по този начин сме сравнително спокойни, че дори много да не ни хареса, ще избледне и много по-бързо ще може да сменим визията си. Ако сме допуснали грешка с формата или просто сме били подвластни, както казваш, на тенденциите, защото те доста бързо се сменят и в момента са много актуални, много плътни, много дебели вежди. За съжаление, те не отиват на всеки, въпреки че ни се иска да пробваме, не винаги се възприемаме след това. Възможно ли е да се приложи тази технология на места, където има белек или по-голяма дупчица и достатъчно ли е това пространство, за да се запълни само единствено с този пигмент? Да, точно когато има нарушение на кожата, когато има белек или съответно ако пациентът страда от витилиго, също е загубил пигмент, има някакви други нарушения с пигментацията, може много добре да се използва тази техника, защото симулираме точно косъмчето. И то е много тъничко, много финно и наистина наподобява естествен косъм, което е предимството, поне според мен, на тази технология, че изглежда максимално естествено и близко до натуралното излъчване на човека и той не загубва своята идентичност, което може да се получи, ако прибегнем до по-драстични, така по-дълбоки и по-големи промени, както един перманентен грим, ако случайно не ни хареса после. Доста е трудно махането му, трябва да прибягам към лазер или да чакаме в случаите, може да и много години, за да се заличи. Видяхме как започва процедурата. Всъщност очертава се формата на веждите, която ще се търси и общо взето се търси симетрия и красота, така ли е? Да, всъщност най-трудното в процедурата е стигането до единно мнение с клиента, каква ще е формата, която най-добре ще отива на лицето на дамата. Много е специфично, има страшно много стандарти за измерване, за намиране на идеалната вежда, откъде трябва да почне, къде трябва да свърши, къде трябва да е извивката, колко трябва да е дебела веждата. Но всъщност едно е на теория, съвсем друго е когато човек има своите специфики в визията си, не винаги, почти никога всъщност двете ни половини не са еднакви, почти винаги има някаква разлика. Милиметри може да е разстоянието, разликата в разстоянието между носа и окото от двете страни. Също така и мимиката на дамата да си вдига по-силно изразена, да е мускулатурата от едната страна, да прави по-голяма и по-изразена извивка във веждата, когато говори. Всички тези неща трябва да бъдат съобразени. И определено не е лесно. Мисля, че това наистина е доста специфичен, доста труден момент. Аз лично съм на мнение, че винаги е по-добре да е по-малка корекцията, да се почне по-малко, да се види дали човек се възприема, защото много пъти гледаме хората отстрани и казваме, да, това наистина много ми харесва, много искам да пробвам, но всъщност ние не можем да се възприемем дори и когато формата да е идеална за нас.
Представи си да си се гледал с един ред вежди, съвсем тънички продължение на години и изведнъж да се видиш с една дебела и плътна вежда, то просто хората много пъти не могат и да се възприемат, когато е по-голяма и по-драстична промяната. А всъщност, какво казват книгите? Как изглеждат естетически веждите? Откъде трябва да започват и къде трябва да завършват? Като изключваме, разбира се, индивидуалността на всеки един човек, която също се взема предвид. Да, значи интересно е, че в арабския свят там по-дебелите вежди, които започват по-в началото на носа, те се приемат като признак на плодородие, здраве на жената. Така че колкото е по-пишна, гъста и дебела в началото веждата, това там се възприема като признак на красота. И съответно пък там те са по-къси веждите. Приключват, първо, че продължават само нагоре, рядко имат извивка и са по-късички. Стандарта, който се приема за Европа, е ако поставим права линия от края на носа нагоре покрай окото, това трябва да е началната точка. По същия начин, проекцията на линия от нослето, края на окото, трябва да очертае крайната точка на веждата. Води се, че трябва началната и крайната да са на едно ниво. Допустимо е много малко краечето да е по-високо от старта на веждата ако търсим лифтинг ефект. Но в никакъв случай не трябва да е някаква драстична разликата, защото създава едно очудено, опулено изражение и определено на повечето хора не им мотива тази визия. Много пъти клиентите искат напоследък по-равни, по-плътни, без извивка и без чупка вежди. Други дами пък държат страшно много да имат силно изразена чупка. И затова малко е като и с грима. Не можеш да кажеш кое е най-добро, кое винаги има тенденции, но според мен е хубаво да се придържаме до максимално близко до това, което естествено му е зададено на човек. Защото колкото повече се опитаме да ги направим еднакви, толкова повече почват да се виждат асиметриите в лицето и в един момент колкото повече се задълбочава човек, толкова повече почва да вижда недостатъчната, било то малко разминаване в височината или в мимиката, когато прави. А пък ако се опитат да се направят абсолютно еднакви, защото не е невъзможно, но тогава се губи пък естествения вид и малко стават като шаблони, залепени на челото, което не е идеята. Да, което не е идеята определено. Виждаме, че работиш с едно много тънко ножче. Как с помощта на него успяваш да добиеш, т.е. да пресъздадеш косъмче? Защото реално чрез тази технология надраскванията с ножчето изглеждат като косъмчета. Да, то изглежда на ножче, но всъщност са поредица от иглички, които са скосени. Идеята е да не е цяло нощ, за да не ти срежа естествените косъмчета, които ти имаш, защото ние не ги махаме по никакъв начин. Работи се върху естественото окосмяване на клиента. През цялото време, всъщност, идеята е да се направи едно въртеливо движение, което да наподобява извивката на естествения косъм. Естествено, пак казвам, някои клиенти искат в началото да са им щръкнали прави косъмчета, други искат да е много полегата, плавна линията и в никакъв случай да няма прави изтърчащи косъмчета. Това също е индивидуално и може да се постигне като с това надраскване. Ние правим малък прорез в кожата и след това, когато се нанася пигмента, той попива пък в кожата. Има леко подуване, което в рамките до около половин час се подува леко, имаме лека уточност на зоната. Не е най-приятната процедура във всички случаи, но много бързо, буквално за ден-два, човек няма неприятни усещания. Но за това време все пак епидермиса се възстановява, използват се кремове, които да помогнат епителизацията на кожата и да защитават пигмента. Не е хубаво да се излага човек непосредствено на слънце, на солариум. Все пак кожата е наранена и травмирана в тази зона. Съответно, ако си е правил пилинги, по-дълбоки лазери, ако е бил на някакво лечение с орално поемане на ретиноиди и други субстанции, които също изтъняват епидермис и правят кожата по-чувствителна, също трябва да бъде съобразено.
Как се избира пигмента и какъв е цвета, който е адекватен за веждите, особено при дами, които боядисват косите си и реално са променили естествения им цвят, пък веждите 90% от случаите, даже повече, остават в натуралния естествен цвят? По принцип се води, че вежди трябва да са една идея по-тъмни от цвета на косата. Затова много пъти и при много светли дами виждаме, че има разминаване в цвета на косата и цвета на веждите, защото ако и те са руси, просто ще се загуби излъчването. Естествено говорим, ако не са съвсем естествени руси, тогава те повечето пъти прибягват към боядисване или подчертаване с декоративна козметика. Пигмента много е важно да е максимално близък до цвета на косама. Най-големите обърквания се получават, когато дама със светла коса иска и веждите й да са светли, но всъщност косъмчета, които тя има, са доста по-тъмни, защото те са естествения цвят. И тогава се вижда разлика и не стои толкова красиво. Затова препоръката е да е максимално близко до цвета на косама на веждата, за да може да не се различава нарисувания, татуирания косъм от естествения. И иначе, пак казвам, се наблюдава разлика. Пигментите са в 3 гами: натурални, студени и топли, като се съобразява спрямо цялостното излъчване на човек. Пак казваме косъм, какъв му е, дали е по-топъл или по-студен тип. Аз определено харесвам по-натуралните пигменти, за да е максимално близко до естественото излъчване. Пигмента се нанася след като са направени микрокосъмчетата и човек трябва да престои определено време с пигмента, с боята. Да, върху резеца по време на процедурата има малко количество пигмент, който служи като ориентир да виждаме, когато работим, къде сме направили нарязването и къде е съответно нарисуваното косъмче. След това, след като приключим с работата по вежда, нанасяме боята върху цялата вежда и оставяме 10 на минутки да престои, за да попие пигмента. След това се почиства, боята се отмива от кожата, няма никакъв проблем и остава само в попила в епидермиса, където ще остане и съответно полуперманентно косъмчето. Колко време ще издържат тези вежди и от какво зависи всъщност дълготрайността? Зависи от типа кожа. За съжаление, на мазни кожи издържат доста кратко. Много пъти се наблюдава, че може да не издържи пигмента дори 3 месеца. Просто е специфика на кожата и наистина при дами с смесен тип кожа или изразено мазна кожа, трябва да го имат на предвид, че може доста по-бързо да загубят желания ефект. Винаги след първата процедура се прави ретуш. Казват, че той се случва между първия и третия месец. При всеки индивидуално, в зависимост от това как изхвърля организма пигмента. И вече след като се нанесе втори път, като се направи този ретуш, би трябвало 6, 9, 12 месеца веждите да останат в това състояние, като горе-долу се препоръчва на година да се повтарят. Естествено, ако човек се излага много на слънце, все пак тези пигменти от слънцето всичко се повлиява. Те променят малко или много цвета си. Ако човек си прави по-често пилинг, ако ходи много на различни процедури, които са свързани с излющване на повърхностния слой, естествено тогава се очаква и по-бързо да бъде изхвърлянето на пигмента от организма. Но пак казвам, много индивидуално и зависимост от не толкова от навиците, а по-скоро от кожата. То се вижда при различните хора, различно време издържат. Но е много важно първите няколко дни, първите 7 дни, те да се нанася защитния крем, да се пазят, за да не хванат коричка. Защото когато хване коричка, за разлика от татуировката, където почти винаги имаме коричка, там знаем, че трябва да падне коричка, тогава ще се види хубавия цвят. Тук, ако има коричка, почти винаги с нея ще падне и пигмента и всъщност няма да има особен резултат от процедурата. Затова трябва постоянно да се държи хидратирана, подхранена кожата, за да не се да не се стигне до това образуване на корички и на крусти по повърхността. Но наистина травмата е доста маничка
ти сама видя, че буквално на следващия ден, нали, човек почти може да забрави, нали, какво е представлявал процедурата. Но не е безболезнена. А кога се разгръща пълният цвят и общо взето... След ретуша. Обикновено това се случва след ретуша, когато се насити, когато, нали, се направи корекция, ако трябва нещо да се допълни. Почти винаги първия път хората, като не знаят какво е, го усещат по-болезнено, отколкото си го представили. Втория път, когато дойдат, нали, някакси са свикнали с усещането и са подготвени и много по-спокойно понасят самата процедура. Нали, съответно, тогава вече могат да се направят максималния брой косъмчета, защото при това подуване, което казах, че се получава от травмата, все пак трябва да има разстояние между косъмчетата, защото после могат да се слеят, нали, да не изглеждат естествено. Докогато тя е подута, ти просто нямаш място къде да работиш и не ти е максимално адекватно преценката за това къде ще остане косъмчето, когато го начертаеш в този момент. Затова ще има един прак на травмиране, което можем наведнъж да направим с една процедура. Местенцата, където е нямало достатъчно косми или където е имало белек, ще издържи ли повече или напротив по-малко там пигмента? Има ли такова съотношение? Наблюдава ли се такова нещо? Зависи. Значи, зависи и какъв е белека. Все пак има разлика дали е хипотрофичен, може да е някакъв келоид, върху който съответно да не може да се направи разрезчето, но като цяло пак казваме индивидуално. При някои клиенти може да остане много по-дълго време, защото там съответно тази кожа не се обновява по този начин, така че може да остане и по-дълго пигмента върху съответната зона. Естествено, когато няма косъмчета върху зоната, малко или много повече си личи. Когато са между естествените ни косми, наистина ефектът е много по-добър от гледна точно на това, че има случаи, в които хората наистина не могат да направят разлика между нарисуваното косъмче и между техните истински косми. Когато аз се подложих на тази процедура, ти ми каза, че има възможност от самите микроразрезчета да се стимулира и собственото генериране на вежди. Всичко в кожата ни и в тялото го стимулираме, като създаваме контролирани травми. Това нарязване много пъти стимулира растежа на естественото ни окосмяване, фоликулите се активират и реално, ако човек е имал косъмчета преди това, те просто може в този момент да са в телгенна фаза, нали, да не се активира техния растеж, но след една такава процедура напротив, да започнат да растат по-активно. И другото е, че много пъти косми на нас ни растат, но ние нямаме търпението да ги изчакаме и ги оскубваме, защото просто те ни дразнят, когато не са в цялостната концепция на веждата. А така, просто когато са татуирани, човек не ги гледа, не се дразни и в един момент, след определено време, вижда, че на зоната вече има естествено окосмяване, което е най-добрия вариант. И финално много дами имат бенки в областта на веждите. Може ли да се работи върху тях или се избягват? Бенките се избягват. Да, задължително бенките се избягват, но около тях може да се работи и става добре. Нали, определено не... Сега пак зависи какво образованието, колко голямо. Нали, може да е с доста голям диаметър и съответно да пречи цялостно на визията на вежда, но като цяло мънички бемки се избягват и няма проблем, не пречат на естествения и хубавия вид на веждата. Добре, Тиана, благодаря ти много за днешната рубрика Здраве и красота и за това, че ни разказа повече за микроблейдинг технологията. Аз благодаря. Продължаваме след минутка. Останете с нас. Дописима. Всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима. Вашето място за здраве и красота.